Ние живеем в необикновено време, и днес хората не четат Библията. Днес съществуват много заблуди. Всичко, където не се говори за Бога или не се споменава Исус, вече се смята за благодат, вече се нарича християнство, а значи, всички са спасени. Но как да се разбере това? Днес, знаете, и грях, и блудство, и какво ли не може да се види в църквите, в живота на вярващите хора, църквите са толкова различни. Как да се ориентираме в това? Времето върши своето. Например, хората казват: аз ходя в по-древна църква или в по-млада. Но днес грях има навсякъде. И за това ние имаме Божието Слово, за да можем да разберем и различим къде е Бог и къде не е. Хората често питат: от коя църква сте? И тогава започват спорове, неразбирателства, като в детска градина. А човекът, който не е просветен, казва: вие сте сектанти, но когато поговориш с него, той сам признава: аз съм невеж, необразован, не знам нищо, ние живеем в православен свят. Аз често казвам на хората: аз съм каноничен православен, какво означава това? През 3 век Римската империя официално приема християнството. И хората масово започват да влизат в държавната религия. Защо? Защото онези, които я приемали, получавали облаги, с работата, с положението, с материалното. Това било изгодно и удобно, можеш да получиш чин, титла, положение. Доскоро християните били гонени, а после всичко се обърнало, всичко станало в тяхна полза. И през 325 година се свикал Първият Вселенски събор, когато епископи от целия свят се събрали, за да решат важни въпроси: кое е ерес, а кое не. Те утвърдили Библията, т.е. канона, който и днес четем. Защо Библията е една и съща във всички църкви? Защото тогава били събрани представители от всички църкви около Средиземно море, от север, запад, изток и юг. Те утвърдили единния канон, 66 книги, които всички християни използват и до днес. Но с времето имената на църквите може да са останали, а самите църкви вече са напълно различни. Например, ако вземем православната църква, в каноничната църква, в 325 година, на този събор било постановено, че понеже хората масово влизали в християнството, се въвежда катехизация, огласяване. Човек трябвало 40 дни да се обучава, преди да му бъде позволено да се кръсти. Минало време. Днес мнозина също се наричат православни. Но какво виждаме? Например, мен ме кръстиха като дете. Кой ми преподаде тези 40 дни поучения за Христос? Никой. Аз дори като възрастен не знаех кой е Христос, не разбирах защо съм бил кръстен и какво означава това. Разбирате ли разликата? Затова, когато хората питат, аз казвам: ако искате да говорим на разбираем език, можете да ме считате за православен, защото съм бил кръстен в православната църква, но аз съм православен от каноничната църква, онази, която е била още през 3 век, след апостолите. Тогава всички църкви били канонични, и католическата, и древноизточните, и сирийската, и етиопската, и египетската. Всички църкви били свързани с канона. Канонът, това е Библията, това е Святото Писание. Но с времето имената на църквите може да са останали, а църквите се обраснали с обрядност, множество ритуали. И хората се фокусирали върху всичко друго, но не и върху истината, не върху главното, не върху онова, с което започнало Царството Божие, Божието Слово, канонът. Днес, знаете, било протестантски, католически или православни църкви, всички трябва да бъдат изпитани чрез Божието Слово, а не по името си. Защото хората често употребяват думи, които не разбират, наричат се с имена, без да знаят смисъла им. Ако погледнем какво става днес, например в Америка, където мнозина мислят, че е рай, какво става в този рай? Повече от половината деноминации вече са узаконили греха, легализирали са го в църквата. Включително и содомия. С какво започна църквата и до какво стигна? Исус каза: къде ще бъда аз? Там, където 2 или 3 са събрани в моето име. Днес да се събереш не е трудно. Но има ли там Исус посред тях? Събрани ли са хората в Неговото име, или в нещо друго? И дори да погледнеш други църкви,
може би те не са узаконили содомия, но са приели други грехове, мамона, блуд, разводи и други, към които се отнасят с лоялност. Ако вземем дори мегацърквите, през цялата проповед може нито веднъж да не бъде споменато името на Исус Христос. Нормално ли е това? Не. Много често по време на служение дори не се цитира Библията. Или се цитира един стих, и върху него се изгражда цялата проповед. Може би един-два пъти така е допустимо, но ако това е постоянно, тогава имам въпрос. Нали сме събрани в името на Исус? А Исус е Словото. Значи трябва да се дава място на Словото, на Божията истина. Кому трябва да дадем думата? На онзи, в чието име сме събрани, на Исус Христос. Ако сме събрани в Неговото име, какво трябва да звучи? Божието Слово, Божията истина. Църквата, това не е концерт, не е клоунада, не е артистизъм. Това е мястото, където хората са събрани в името на Исус. Исус е централната фигура, а Исус е Божието Слово. Там, където звучи и се проповядва Божията истина, там е църквата. Амин.